тази изложба не вярвах, че ще стане факт. Не вярвах. Когато предложих на мистър Розумов да представи своя колекция, защото той е един изключителен колекционер, който има невероятни оригинали на картини, бях в неговата галерия и си мислех, че никога няма да приеме да представи оригинали. Затова, когато Диана потвърди, просто трябва да ви кажа, че бях най-щастливата жена на света и най-щастливият директор на двореца Балчик. Аз съм убедена, че стотици, десетки хиляди туристи ще видят и сигурно никога не са виждали в Румъния тази изложба, но тук ще я видят в България, убедена съм. Искам да кажа само, че тази изложба, която виждате в момента, се вижда веднъж на 100 години. Ве инвитаме тоци. Каня ви всички вас. Чей кара ва адресаци са вина între data de astăzi, 16-17 iulie, până pe 28, să vadă această minunată expoziție care unește popoarele noastre prin Regina Maria. Da, просто молим ви и вас да идвате и всички други ваши познати и всички, които ще ги каните да идват тук в този период от 16 до 28 юли тази година да видят тази изложба, която просто съединява двете наши народи. За първи път в двореца Балчик се представят оригинали на автори, които са световно известни, румънски автори. Това се случва благодарение на две галерии, като разбира се, преговорите се водиха с мистър Розумов, Едуард Розумов, галерия Розумов, която се намира в Букурещ. Това е един от най-добрите галеристи, хора, които събират изкуство, и тук може да видите оригинали, както на Чичиля Шторк, така и на известни автори. Тук има оригинал дори на кралица Мария Единбург, която е рисувала своите ириси цветя. Това са уникални експонати. Тук може да видите и оригинал на кръщелното на кралица Мария Единбург, което е закупено от акцион, струвало е страшно много пари. Всичко колекционерът Зунов решава, че трябва да го притежава. Тези оригинали не излизат извън пределите на Румъния. Тези оригинали са страшно скъпи. Тези оригинали, за страховката е поета също от галериите в Румъния, което е за нас чест, благодарност, защото ние не можем да си я позволим. И логистиката и всичко останало е подбрано по повод 100 години от създаването на двореца Балчик. И въпреки всичко, те смятат, че културата и мостовете, културите между двете страни са най-важното нещо. Оставяме историческите данности, оставяме на страна всичко останало. Културата е водещото, духът е водещ, красотата на това място е водещо. Pentru școala de pictură românească și pentru piața de artă din România. Искам да ви кажа, че за школата на изкуството, румънската школа на изкуството и на това, което се показва на хората. Valoarea este mult mai mare dacă reprezintă un Balcic. Значи, ако представят Балчик, е много по-скъпо произведението. Toți colecționarii își doresc să aibă Balcic în pictura românească. Всички колекционери пожелават да имат Балчик в тяхните колекции. Normal că și eu am în colecția mea Balcic și Alexandru. Я също имам в моята колекция Балчик, също и Александър. Iar Alexandru a muncit foarte mult și a strâns de la toți colecționarii și de la Asociația Colecționarilor din România. Alexandru, той Радулеско, просто той много е работил. Я ходил просто на всичките, при всички колекционери и както виждате, на него не са толкова много произведени. Așa că împreună am făcut o expoziție care zic eu că este extrem de frumoasă. И аз казвам, че заедно с него сме направили една изложба, която е екстремна чрез нейната красота. Преди мъничко, при разговора ми с мистър Розумов, разбрах, че примерно виждате, че има портрет на Хенриета де Лавранча.
това е един от архитектите, който е построил много къщи в Балчик и основните вили в двореца, като вила Избънда. Най-голямата вила Избънда е построена от Хенриета де Лабранча, която е първата жена архитект в региона, т.е. в Румъния, и с нейната сестра, която е също художник, е изобразен тук нейния портрет. Те са били близки до семейството на кралицата. И повече от авторите са близки на семейството на кралицата. Да не говорим, че тук, както чухте, куратора е правнучка на последния кмет на Балчик. И негов портрет стои в Националната художествена галерия и в момента е представен пред вас. Бих посъветвала всеки от този регион, който е на посещение в двореца, непременно да се докосне до едни много мастити автори. Автори, които няма къде да бъдат видяни, освен, дали, ако се ходи по-отделно по колекционерските къщи и галерии.